Първи ми разговор с сестра ми проведе с него, от който аз много благодаря, че от първия разговор той не влезе в положението и може би голям риск направи човека, без да ме види, без нищо. И тогава ми отплати първия сироп. Той след като нямаше време, имаше в чужбина, насам на там негови работи. И след завършената чужбина минал тук човека, притегна, дори аз се оплаших. Това бяха 320 кг. И след като този срок вече, аз може би на първата седмица започнах да разбирам, че ослабвам, да усещам. И след като той каза, че иска да се възстановява, иска да става такъв, какъвто е бил преди, защото той ми каза, че е свирил, пеел и така нататък, викам, щом свириш и пееш, значи ти си оздравял. От тук нататък всичко е в твоите ръце и с моята помощ ти си се възстановил, защото човек е съставен от клетки и тъкани. Клетката живее с кислород и вода. Възстановим ли обмяната на веществата и възстановим ли имунната система, ние сме постигнали всичко, което трябва. Организъм има свойството да се самовъзстановява. И затова на Иван му предстои вече по-лесното, защото голямото го е минал. Тежкото го е минал. Щом се движи вече един човек, който е бил 5 години на легло, сега колко километра ходиш, колко метра така? Може да предприема дори километра и два дори. Преди 5 години се случи така, че те загубиха майка си и след нейната загуба се отключи някаква психична симптоматика при Иван. Той започна много често да изпада в психически разстройства, депресивни състояния, тревожни състояния, разстройства в имунната система, в обмяната на веществата и той натрупа много килограми и това много го също изтормозваше, много страдаше. Особено останах изненадана, приятно изненадана от факта, че след приемането на тези сиропи, които е започнал, под ваше влияние, е смъкнал много килограми. Почти така изненадани останахме от това, че има много голяма промяна в него. Иван го помня с килограмите. Ако дойдехме тук и го помолихме да отидем до центъра, той се плашеше. С шофьор, може би. Плашеше се с 300 зона. Се обажда първо на шофьора. Стигна до там, че не може да се навидя да се върши обувките. Сестра му го обуваше и забуваше. В момента съм 230 кг и аз не мога да повярвам. 320. Не мога да повярвам. 90 кг. Благодаря на господин Гарабитов, че се озова на нашата покана и помощ. Така от все сърце, че ни помогна за лекуването. Просто нямам думи, благодарности да окажа на вас и на екипа си, че правите всичко това за нас, безвъзмезно. В тези тежки времена, тая криза, която е в момента. Цяла България да като пример на цял свят дори. Че тук има човек с голямо сърце, който е склонен да помага на слабите, на нуждаещите се и го прави без никаква комерциалност. Един поглед само на човека да го направиш с усмивка, той е почти оздравял. Да почнеш да правиш нещо за него допълнително, вече тези резултати те си с много бърза скорост. И това, което за него става, защото аз почти съм направил 5% от нашите възможности. Ние сега като дойде в Пловдив, там ще му помогнем още по-добре, малко на матрично-ритъмна терапия, с това, което правим в момента, изчистване на капиляри, на кръвоносни съдове, на черния тракт, на бъбрици, на чердроп и така нататък. И най-вече на лимфата. Значи ние правим едно пълно регенериране на нашия организъм. Значи като възстановим тези органи, те сами имат свойството да се самовъзстановяват.
И ние първата помощ сме го направили. Вече втората помощ остава с него да започнем една нова програма и той след 6 месеца да бъде в друго измерение, още по-добре, с поне 50-60 кг от това, което е сега в момента. Искам да отправя един апел към целия свят, че има надежда да оздравеят. За всеки един, разбира Да. се. Че това лекарство не е само за болни хора, това е за слаби хора с различни заболявания, които аз ги изпитах на гърба си, като разширени вени, отоци на краката, ставни заболявания. А не всеки да си мисли, че този еликсир е само за болни хора. Това е течна храна. Първо трябва да Да, го знаят. като Нали, добавка. всички, да. В него има всичко необходимо за нашия организъм. Значи, това е сироп, който той няма аналог в света. Той е над 30 години на световния пазар. Ние първата работа е да изчистим организма. Оттам нататък вече всеки може да си самовъзстановява. Нашия организъм така е устроен. И нашия организъм е с неограничени възможности. Много малко ни трябва. Вярваме ли в това, което правим, ние сме го постигнали. Вярвате. Това е. Имаше големи разширени вени, просто бяха като на букети. Да. Това нещо се изчисти, разширените Като вени дебитна на и пръста, оттока така, пръст. почти на десния крак спадна, почти се изравни с левия. Аз лично, защото аз го обслужвам, Да. не може да повярвам това нещо. И беше стигнал до момент, когато се налага тук до центъра да отиде или до някой приятел, оттам идвах да го вземам, за да го закарам до някой приятел, тук може и на съседната улица. И на рожден ден И за да нещо мога да го това. върнат. За да общува. Да. Возех го предната седалка, както плътно я давах назад, там го возех, обаче за 4-5 месеца почувствах, че шоколата отпред не е добре работата. Отидах, наложи се цялата пенса да смина, 400 лева дадах и почна да го качвам отзад. Обаче за да го качим отзад, със сестра му помагахме, той едва сядаше, краката му дигахме. И аз по това разбрах сега, качва се отзад, съвсем самичък, няма да му помагаме, няма нищо. И по това разбрах, че значи, има голям напредък. Сега те виждам вече в движение. Да. Колко време изкара на този фетиол, като почивка, като спане, или не е мало време за почивка, освен... Каква почивка, ако мога така се изразя, 5 години борбата, деца вика, вече влизаме в 6-та, но 3 цели години непрекъснати на този футбол. Тук те е спането, Да, тук те е сядането. това е както моите приятели се обичат да се шегуват, това е моят офис. Да, Всичко е, футбола. тук съм ги приемал, всичко тук, било то биологични, малки, големи ханужи там, как мога така да изразя, да ме извинете на всички. Но така е, така протече моят живот. Щастието започна вече, нали, като се свъртих с зал, като минаха тия процедури там, като ми олекна вече всичко, като започна движенията и за първи път се сетих какво е чувство да легне човек хоризонтално. Какво е чувството? Сега вече си спиш по-спокойно. Сега спа като с президента на щатите и така нататък. Барак Обама. Сега на леглото спокойно се спиш. Мога деца вика да спа и така и други неща. Хъркането намаля ли ти? Хъркането е абсурдно. Аз говоря бързо като картечен това. Нямам тия задъхване. Преди трябваше да приема въздух, че да всяка дума, нали, да кажеш. А това е много трудно да ги пълен човек. В момента се имам като, как да кажа, може би като един 18 годишен. Като тонус. Да. А още малко ще го бие дори побягане. Още малко не трябва. На бой ще го бие винаги, това е естествено. Нормално, очевидно е. На въпроса е, като дойдете при нас, вече ще почнем да мислим и за бягането. Естествено. Колко време, как почна да караш колелото? Като се поправих още, може би около един месец. Започнах усилено. Да. И това не ми подобрява да ставите на краката, за движенията. Оттам вече започнах и да опитваме да По колко време ги въртеше пък от начало? По една 10 минути? минути, така. Той от начало, имате предвид от начало още, като качих. 2-3 минути. 2-3 минути. Сега колко вече стигна? 10-15, някакви проблеми. 15 минути спокойно си го въртиш. Спокойно си го върти, даже мога да демонстрирам. Да. Ето като движение, никакви проблеми няма. И на големи скорости също. Да. Това е като... Да. Това. Поне за нас, един за поздрав. всички, Една моя които са били песен, до теб която в този винаги се момент. събирам така да развеселявам Изключително. хората. И винаги на 15 ръки
поиграват. Лиляно моме, лиляно, ястени рано притвори, ястени рано притвори, лили бетонци прегърни. Лиляно моме, лиляно, ястени рано притвори, ястени рано притвори, лили бетонци прегърни. Уебеде шебедебеде, уебедебедебеде. И така нататък.